Здравейте, приятели, аз съм Моника. Днес ще опитам... Знаете, добре, няма да ви мъча. Какво ще опитам? И то не знам дали ще е хубаво това, дето съм го взела. Лава без шоколад. С такива къщи. Виж колко гадно изглежда. Аз няма да го питам просто. Аз няма да го питам. Просто, виждате ли го това отзад? Знаете ли какво ще направя? Просто ще взема един такъв фломастер и ще напиша тук, мисля, че са 8 броя. Ще видно. Ще напиша първи ден. Всяка сутрин като стана, ще си опитвам по едно шоколадче. Освежаващо. И нека да го отворим. Да. Справя шортове, ще ви показвам как ще се освежавам с лава бера. Шоколад. И чакайте малко, че не знам как. Анди Студио! Купила сте такова. Сте копирали как кажеш, бе? Киндер шоколад. И нека да ги побрим да ги... Яки опаковки! Те са разтопени. Разтопени са тези. Вижте ги само в яки опаковки. Така, дай да видим колко са. 1, 2, 4, 5, 6, 7, 8. Наистина са 8. Добре, нека да попърваме ден едно. Ще изкараме всичките шоколади, където съм ги наредила. И ще пишем зад на кутийката. Почваме да пишем ден едно. Ден едно. Опа. Ден едно. 2, 3, 4, 5, 6, 7 и 8. Ден едно, ето ще разрасквам. Само няма да ги това. Тук съм написала 1, 2, 3, 4. И първо да опитаме. Първото шоколадче. Нямам търпение. То се разтопило. И мирише на... Какво да кажа? На шоколад. Ще го сложа в хладилника после. Ще ги скрия много.